Здравейте хора, аз съм Драл. Добре дошли в моето видео. Днес искам да ви кажа, че имам един сервер в тази игра на Emergency Hamburg в Roblox. Повечето от вас най-вероятно не знаят. Тази игра ми е една от любимите в Roblox. И като цяло е доста приятна за ролплей. И заради това съм направил един сервер, България Roleplay се казва, в който искам просто по-голяма част от българите да играят в този сервер, защото други сервери нямат такива. Това е единствения български сервер. И с моя приятел ще измислим едни професии, ролплей професии, които ги няма и не съществуват в действителност. Примерно банкер. Такъв мисля да бъда аз в тази игра. Примерно вие идвате и казвате, че искате кредит, да кажем 8000. А не, 5000, да кажем. И аз ги давам. След което ви давам срок, когато да ги върнете. Или вие си избирате някакъв срок. И трябва да ги върнете тези пари с лихва. Примерно някакви проценти. Това ще го изчисля, нали, когато вече... И другите професии. Едното е състезание с залози. Тук на тази магистрала, автобана, тук на тази голямата. Примерно двама залагат по 5000 за участие. И победителят взима 7000. Тоест и другите 3 отиват, нали, за организатора. И ще има и професии като такси и много други. Плюс отделно от тези трък компани, адък, полис, да бъдеш полицай, пожарникар, лекар. Ще си ги има тези професии, но просто ще има допълнителни, които ще носят пари. Още повече. Така че ви очаквам линк до в описанието за моя сервер. Тук като цяло се казва България Roleplay, вие ще го намерите. В последствие разбрах, че в Roblox са добавили микрофони, т.е. може би някакво възрастово ограничение има, за да можеш да го използваш и можеш дали да говориш така през играта с микрофон, вместо да пишеш. Но този Discord сервер, ще има линк в него също долу в описанието. Ще влизате, тук ще разглеждате професиите, какви професии има, какво трябва да се прави и правилата. Не съм добавил всички професии, но ще ги добавям. Ето, правилата. Общи правила. Те са 5 общо. Уважавай всички играчи. Забранени са обиди, токсично поведение и спам. Забранени са измами без разрешение от админ. Без нарушение на правилата. Глоба, бан. Ако нарушиш правилата, нали, глоба и бан. Бизнесите, ето това са новите бизнеси, които съм добавил, плюс онези старите. Ето съм ги написал даже. Къде беше това? Да, тук. Отдолу. Банкер. Даваш заеми, получаваш лихви, ако някой не върне парите, глоба или бан. Такси, работа като шофьор, клиентите плащат според километри или време. Казино, хазарт, тото и състезание с коли. Събираш такси и печалба. И тук плюс онези или полицай, пожарникар, шофьор на камион, пътна помощ, адък и шофьор на автобус, да. Това го пропуснах между другото. И отделно може да си бъдете и кръци, каквото искате. Да, ще добавям още повече професии. И така, абонирайте се за канала, дайте лайк и ще се видим в следващото видео. Чао!